Филмът започва с ветеран от войната в Виетнам, Джон Рамбо, който се отправя към къща край езеро в търсене на стар боен другар на име Делмар Бери. За съжаление, когато пристига там, той научава, че Делмар е починал преди повече от година от рак. Изглежда, че е бил изложен на отровни газове по време на войната и се е борил да оцелее след освобождаването си. Изпълнен с болка, Рамбо поднася съболезнованията си на вдовицата на войника и тъй дава снимка, на която Делмар е заедно с него и останалата част от подразделението. Продължавайки пътуването си пеша, Рамбо влиза в малко градче на име Хоуп, търсейки място за хапване и евентуално хотел, където да пренощува. Въпреки това, външният му вид с дълга коса и яке в военен стил привлича вниманието на бдителния и параноичен шериф на града, Уил Тизъл. Рамбо е отведен до края на града, където шерифът му казва, че негова работа е да държи далеч онези, които могат да създадат проблеми. Въпреки това, Рамбо игнорира предупреждението и се връща обратно в града. Това изнервя Уил и в резултат Рамбо е арестуван по обвинение в оскърбление на властта, съпротива при арест и носене на скрит нож. По време на престоя си в полицейския участък, Рамбо отказва да съдейства на полицаите относно документите си. Това кара служителите, водени от жестокия заместник на шерифа Арт Гаут, да го подложат на грубо отношение, което предизвиква у него спомени от изтезанията, които е преживял по време на войната във Виетнам. На Рамбо е наредено да се съблече, след което Арт го удря с палка в долната част на гърба. След това Арт дава указания на друг полицай да облее Рамбо с пожарен мъркуч, за да го изчисти. Когато се опитват да го избръснат с бръснач, Рамбо губи контрол над емоциите си. Той започва да се съпротивлява и поваля всички полицаи с бързите си и смъртоносни движения. Малко по-късно си връща ножа, открадва мотоциклет от пътя и избягва. Уил го преследва с полицейската си кола по планинските пътища към гората, но преследването приключва, когато колата му се преобръща. Междувременно Рамбо изоставя мотоциклета и побягва в гората. Уил, който оцелява, скоро организира издирвателен отряд, оборудван с автоматично оръжие, кучета и хеликоптер. Докато се изкачва по планината, Рамбо открива парче зелено платно и малко тел. С тези материали той си изработва импровизирана туника. Опитвайки се да избегне залавянето, Рамбо достига ръба на стръмна скала и решава да се спусне с въже. Но точно когато е на път да го направи, Арт го забелязва от хеликоптера и открива огън. Това не оставя на героя ни друг избор и той импулсивно скача от скалата. Падането не убива Рамбо, тъй като група дървета омекотяват приземяването му, но дясната му ръка е наранена. Докато Арт продължава да стреля, Рамбо се прикрива зад дърво. Малко след това той контраатакува, като хвърля камък по хеликоптера, разбива предното му стъкло и временно нарушава управлението на пилота. В резултат на това Арт губи равновесие и пада до смърт върху назабените скали. След тези събития Рамбо дълбоко разрязва ръката си и след това се опитва да се предаде, заявявайки, че смъртта на Арт е била инцидент и че не иска да нарани никого. Въпреки това полицаите отговарят с изстрели, принуждавайки Рамбо да се оттегли обратно в гората. Малко по-късно Уил и заместниците му получават радиосъобщение от служител в базата. Съобщението разкрива, че човекът, когото преследват, е Джон Рамбо, ветеран от Виетнам, зелен барет и носител на медала на честта на Конгреса. Това разкритие всява страх у повечето заместници, но Уил остава решен да отмъсти. В следващата сцена Уил повежда заместниците си в лов на човек из неравната гора, но екипът му се страхува, че Рамбо може да обърне ролите и да започне да ловува тях. Страховете им в крайна сметка се сбъдват, когато Рамбо неутрализира малкия и дезорганизиран полицейски екип, използвайки нелетални партизански тактики и капани. Той тежко наранява всички заместници, един по един. Когато Уил остава последният мъж на крака, Рамбо, силно камуфлиран, го изправя срещу себе си с нож, опрян в гърлото му. Той заплашва шерифа да прекрати преследването, в противен случай ще му обяви война, която не може да спечели. С това предупредително послание Рамбо изчезва обратно в гората, като взема радиостанция от един от ранените заместници. По-късно виждаме, че в близост до района е изграден базов лагер. Както щатската полиция, така и Националната гвардия са извикани да помогнат на Уил в залавянето на Рамбо. Един от офицерите е видян да предава съобщение към Рамбо, който слуша от другата страна чрез радиото, което е откраднал. Офицерът споменава, че Рамбо е обкръжен от всички страни от техните сили. Малко след това в базовия лагер пристига полковникът от специалните сили на Съединените щати Сам Траутман, който се представя като наставник и бивш командир на Рамбо. Той казва на шерифа, че Рамбо е обучен да оцелява в сурови условия
и да се бие срещу най-добрите войници в света. В резултат на това, сам препоръчва на Рамбо да бъде позволено да избяга до следващия град, за да се разсее напрежението, а след това да му се даде възможност да се предаде мирно. Въпреки това, Уил, уверен, че Рамбо е безнадежно превъзхождан числено, отказва да се съобрази с съвета. След това Уил моли сам да говори с Рамбо по радиоканала и да се опита да го убеди да се откаже. Рамбо обаче отказва. Вместо това той осъжда Уил и заместниците му за техните злоупотреби, като заявява, че те първи са пролели кръв. След това Рамбо изключва радиото. Без да знае това, хората на Уил до тогава вече са успели да триангулират местоположението му в планината. Междувременно в гората Рамбо умело ловува диво прасе за вечеря и достига до изоставена мина. Там той запалва огън, за да сготви храната си и да си почине през нощта. Когато се събужда на следващата сутрин, отряд на Националната гвардия обкръжава входа на изоставената мина, затваряйки Рамбо в капан. Игнорирайки заповедите на Уил да изчакат пристигането му, войниците започват да стрелят по мината. Те дори използват ракетна установка, като срутват входа и затварят Рамбо вътре. Смятайки, че са убили Рамбо, войниците започват да празнуват победата си. Преследвачите обаче не знаят, че той е успял да оцелее, като се е измъкнал по-навътре в тунела. Вътре Рамбо намира стари горивни материали и изгаря парчета от дрехите си, за да създаде импровизирана факла. Той използва пламъка умело като индикатор за въздушното течение, за да намери изход към повърхността. След това навлиза по-дълбоко в мината, преминавайки през вода, пълна с плъхове. След известно време на проучване Рамбо най-накрая открива изход, но взема предпазни мерки да остане скрит от офицерите, които го преследват. Малко по-късно той отвлича преминаващ армейски товарен камион на Съединените щати, който изглежда превозва картечница М-60 и достатъчно боеприпаси. Той изхвърля шофьора, пробива пътен блокаж и се връща обратно в града. След известно време шофьорът на камиона съобщава в полицейското управление новината за оцеляването на Рамбо. Това шокира Уил и в пристъп на ярост той нарежда на войниците незабавно да убият Рамбо. По-късно Рамбо е забелязан от полицейски служители, които започват да го преследват с автомобила си. Първоначално Рамбо се опитва да ги игнорира, но когато офицерите откриват огън по него, той се вбесява и удря силно колата, причинявайки катастрофа. Малко след това Рамбо се натъква на група полицаи, които блокират пътя му в края на мост. Въпреки това, вместо да намали скоростта, той ускорява камиона и разбива барикадата. В опит да отклони вниманието на офицерите, Рамбо блъска едно превозно средство в бензиностанция, преди да открие огън с картечницата М-60. След това започва серия от престрелки из града, докато жителите бягат. Усещайки надвисналата опасност, Уил нарежда на всички цивилни да се евакуират от улиците и да се укрият на сигурни места. След това той се подготвя да тръгне след Рамбо, но в същото време е спрян от сам полковникът, който разбира, че шерифът е надминат. Той се опитва да убеди Уил да пусне Рамбо да си тръгне още веднъж. Въпреки това, Уил остава непреклонен, затова се въоръжава и се качва на покрива на една сграда, решен да сложи край на ситуацията веднъж завинаги. Междувременно Рамбо, използвайки опита си в партизанските тактики, изважда от строя по-голямата част от енергийните трансформатори на града. Това потапя част от града в пълен мрак. Малко след това Рамбо разбива магазин за спортни стоки, който се намира близо до полицейското управление. Той разпръсква барут и боеприпаси по пода и ги подпалва, което служи като отвличане на вниманието. В един момент Рамбо забелязва Уил на покрива, затова внимателно влиза в полицейския участък, за да се изправи срещу него. Знаейки, че шерифът е разположен на покрива, Рамбо се хвърля под покривния прозорец и стреля на слуки. Както е планирал, Уил незабавно отвръща на огъня. След това Рамбо сменя позицията си и стреля обратно през тавана, ранявайки шерифа. В резултат на това Уил пада през покривния прозорец и се стоварва на пода. Рамбо минава над него, готов да сложи край на живота му, но сам пристига на време и го спира. Сам предупреждава войника, че няма никаква надежда да се измъкне жив, защото ще бъде убит, ако не се предаде. За да го убеди, сам му напомня, че е последният оцелял от елитното си подразделение и че не иска Рамбо да умре по този начин. По време на разговора им полицейският участък е обграден от въоръжени полицейски сили, но сам им нарежда да прекратят огъня. В този момент Рамбо се пречупва и разкрива ужасите на войната и своите травматични изпитания. Той разказва за агонията да бъде свидетел на смъртта на своите другари във Виетнам и как не може да си намери работа заради посттравматичното стресово разстройство.
Рамбо говори и за презрителното отношение, което е получил от сънародниците си американци, когато се е завърнал у дома. Той с болка твърди, че е бил забравен от страната си, въпреки че е пожертвал толкова много за нея. Рамбо не може да разбере как в армията е бил военен герой, а в Америка дори не е бил смятан за достатъчно надежден, за да работи на паркинг. Препълнен с емоции, той избухва в сълзи, докато разказва за трагичната смърт на един от своите другари, загинал от ръцете на дете-войник в Виетнам. След като излива цялата си болка и емоции пред сам, Рамбо най-накрая се предава и е поет под стража от федералните власти. Междувременно раненият Уил е обгрижен от парамедици и откаран в болница с чакаща линейка. Филмът завършва, когато Рамбо е изведен от полицейския участък и откаран с полицейски микробус.